Arture, zdrasti! Oj, това е било сумо, бе! Не, остави моя! Остави моя, аз съм слудя! Така. Оле-ле! Някой заминаха. Абе, защо има по трима в отбора? Ние сме... А, добре, ние сме. Те са на два отбора, добре. Хи-хи-хи-хи! Айде, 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 айде! Това брои се... Оу! Брои се за отвън. Демит! О, фак! Яс и монстъра падна! Остарахме само аз и миткото! Ей, той се удари! Стой, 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 не бягай! Мале, сега си падне голяма играчка тука. Голяма играчка ще си падне, докато се блъснем. О-оу, о-оу, о-оу! Дали пък няма да е малка играчка? Стой, стой, стой! А сега не! Сега ще го измислим. Айде, айде! Факет, не успях. Мерси за вчера, бро, за теб. О, за малко да изпадне. Айде, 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 айде. 40 секунди. Ще умреш, брато. Какво изпусна ми? Не си изпусна кой знае колко. Моята кола наделява! Моята машина! Шит! Шит! Айде, де! Не мога да го отместя! Ей, фак. Защо точно тук? А така. Стой на това! Стой на това! Кръчето се смалява! Не! Не, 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 не! О! О, фак! О, фак! Аз ще изгоря! Аз ще изгоря! О-оу! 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 Не! Йес, йес, той гори, той гори! Йес! Йес, йес! Няма да откраднеш нищо. Повярвай ми. Далей! Да видим сега какво ще направим. Спайкито вече загина, май! За малко да загине. Йес, йес, не! Не, жив съм, бе! Йес! Остана само монстра.
монстъра са... Ей, какво направя Давонка? Защо умря? Той Давонката сам се хвърли, без никой да го е бутал. Дай! Приклещен си, монстъре! Приклещен си между двама! Твинър! Запомене това са ми последните битове и... Не. Айде пак! За трети път! Уау! Я се успокойте! Мене няма да ме бутате, чухте ли? Аз винаги оцелявам. Нещо нашите измряха много бързо. Фак! Оу! Добре. Време за четвърти рунд. Два спечелихме, един загубихме. Няма да бутате моя съотборник. Защо се изхвърли сам, бе? Ужас. Само не парите сами пълъса. Само сами не искам да парате. Ели! Тия нашите двамата сами... Марти! Не ме блъскай, моля те се, Марти! Марти! Не ме блъскай, Марти! Оле боже, тройка! Ама аз не искам! Оставете ме, искам да живея! Лоши хора! Те ли са лоши, аз и съм лош! Шит! Добре. От това да водим 2 на 0, сега сме 2 на 2. Той пич се завърна от въдното! Как му позволихте? Добре, падна. Ей, лудия падна. Луд не, брат, ти ми трябваше! Ти си един от... най-овете. Не трябваше да умираш. Добре, подмамихте. А така, помпай. Ударих се като в... Е, той е със смарт. Тия със смартове са най зле. То това не е кола смарта. Това е каруца. Е, не ми гонете човека. Е, аре стига да е! Той сам ли па... What the fuck? Как се телепортнаме, монстъре? Лагър. Двама на един. Ще ги направя ли? Ами не знам. Сега ще ги видим колко ще ги направим. Не ми показвай само 7 пръст, бе. Опитам се да направя някое друго трик, обаче нещо не ми се получава, май. Аааа! Няма, колата му е бетон. Колата му е бетон на монстъра. Колата му е твърде бетонирана. Тя коли са баси каруците, не мога да се бутнат. Спри да ми показва среден пръст, да ти покажа аз. Не, дръж.
Те заедно се бутат. Дай, помагай ми. Двама човека не могат да избутат един. Красавна я, блят. Гери колко са зле. Оу! Фак! Това не го видях зад мен. Не! Не на това! Осем. Не! Нокт аут! Фак! Сега. Така, раунд 6. Сега ако загубим, губим. Май, уж. Бърза работа! Добре, двама от техните загинаха. Това е добре. Луди отново загина. Не, Давонка, не, моля ти се. Давонка, why you do that? Отново ли съм с още един? Двама на един, fuck it. И отново пак същите. Да, тестия, баракела ги бутни. Не може да се бутна, това чудо е танк. Где? Няма бутане. О, what the